Хлябът е един от хранителните продукти, които присъстват на всички трапези и рядко се намират хора, които са готови да се лишат от него, особено в България. Как да разпознаем обаче качественият хляб и определяща ли е цената за това, провери Елизабета Ангарева. Всеки хляб си има история. Историята на някои от хлябовете датира от 2000 години. Това е пример от зърната култура лимец или спелта, който се прави с комбинация между лимец и емер. Също така имаме този, който споменах, вечерния немски хляб, който е най-продавания хляб в Германия и най-популярния хляб в Германия, който казах, че е високо белтъчен. Нарича се вечерен, така като добре влияе на организма, на стомаха и се препоръчва да се консумира вечерта. Хлябът, приготвен от 100% пълнозърнеста пшеница или от други цели зърна, е богат на фибри. Преработва се по-бавно от организма и така поддържа чувството за ситост за по-дълго. Оказва се, че пшеничното брашно е най-предпочитано от българите, но все повече любителите на хляба са готови да експериментират, споделят от бранша. Прави ми впечатление, че жените са тези, които не правят компромиси. В смисъл, те са тези, които са, може би, повече семейно ориентирани и при тях наистина, като им се обясни за един хляб, за неговото качество, те наистина не правят компромиси. Дори хляба ни, който е с най-висока цена, е най-продавания хляб, защото просто ние обясняваме. Това е хляба, който има 30% белтъчини, 10 въглехидрати. Горан Бени се занимава с хлебопекарство от 16 години. Той е напълно отдаден на професията си. Каква е тайната на добрия хляб? Добро брашно, добри печки, добър майстор, добра обстановка, колектив, всичко. Винаги има много спекулации около това дали хлябът е полезен или вреден, дали да остане или да отпадне от менюто ни. В хляба обаче се съдържат въглехидрати и мазнини, които са необходими на човешкия организъм и не бива да ги изключваме от менюто си с лека ръка.